Занимаваш ли се с интернет бизнес или мрежов маркетинг и нямаш клиенти? Искаш ли да имаш толкова много клиенти, както тези риби, да се стичат при теб по същия начин? Да се стичат към твоето бизнес предложение, приятелю. Тоест да нямаш оттърване от хора, които искат да влязат в твоя бизнес, да се интересуват от твоето бизнес предложение, да се регистрират в твоите телеграм ботове, чатове и така нататък. Тогава във всеки случай ти трябва услугата RoyalTube, защото повече от 50 000 качествена целева аудитория с бизнес интереси се стичат по същия начин към твоите бизнес предложения. Защото огромен брой хора, свързани с бизнеса, с различни бизнес дейности в интернет, приятели, са там. И както тук има риби, така и огромно количество хора виждат вашите банери, виждат вашите бизнес предложения и влизат във вашия бизнес, приятели. Вече има огромно количество видеоотзиви, резултати от много партньори, които използват тази услуга и получават резултати клиенти и най-важното – продажби в своя бизнес, приятели. Присъедини се, линкът е в описанието.